днешни чико да ме гледате. Аз съм Dragon Gaming TV. Аз съм Dragon Escape и съм малко И искам да ви кажа много благодаря. Извинете тези абонати, че станахме двуцифрено число. Надявам се да станем трицифрено число. Но едва ли. И да видим 10. Аз ще направя видео, може би... Бог е за Барселона. Да, Бог е за Барселона. И както знаете, той е Бог, бе! Бог Байбуч. Той е Бог, бе! Здрасти. Лука, окей. Ето, че е Богица. Сега търсим хора и доказваме, че са номинации. Искаш да разпичваме Пичое. И можете си види си името рандом Пичое номер 2. Пичой. Е, Бога да е. Нека да докажем, че Бейкрос е иллюминат. Яватка. Бейкрос е номинат. Яватка. Я направи реклама на Бейкрос. Ще ми платят туз номер. Говори ли? Не направи реклама, бе. Бейкрос. Я ще Бейкрос не знам. Бейкрос е вкусен. Че трябва да... Бейкрос е кръгъл. Бейкрос Така, Бейкрос е кръгъл. Бейкрос е много вкусен. Бейкрос Но Бейкрос има око. Покажи. Бейкрос има око в средата. Обаче е кръгъл. Обаче не купете си Бейкрос. Само за няколко стотинки. само за лек. Само за лев. Айде, ще търсим. Само за 100 стотинки. Да, за 2 милиона. Знаете ли, че Бейкрос в бъдеще се очаква да бъде по-скъпи от компютър? И да, скоро ще купа нов компютър Predator Razer с 68 гигабайта RAM, Core i7 и... Колко кинта? 560 и нещо. Ме ще си купи той. И 1 терабайт. Ти не знаеш много е... Чудо ще си купа. Ти не знаеш кой е гъсп, ще си вземаш компютър. Кога е това да се... Както ви кажа сутринта на Лука, просто не може да си стине с гласа. Не може да изреш гъса, ама... Не лопка паза. Чуйте сега. Добре, айде сте купа си чуете сега 2 минути, бе. Чуй, да тебе Dragon Escape с хуя на Бог. Айде, тръгвайте, че... Айде, хора, други става. Глахно се изнерви. И ако харесате, продължите, може да се абонирате и може да се абонирате и сега. Аз само те ми фана. Покажете така в коментарите. И ще ви покажа, тя се нещо с видео и нека малко да посрепе. Е така, малко да посрепе. Приближи към слънце. Да, бе, именно. Мен не мъсна. Искаш ли да кажем, че си иллюминат? Тук с нас е Лука Прото и Бога Гейминг Бог. Така. Гейминг Бог. Аз съм Байбул, човек! Лука! Мулкни, бе. Ти си казваш Лука, имаш Аз съм Байбул, човек! 4 букви, нали така? Значи имате едно око. 4 минус 1, равно на 3. 3 са тези на иллюминатите. Доказано е. Иллюминация. Какво е чувство да бъдеш изсяден, бе? Банан. Банана. То голям банан е това, бе. Банана. Не бе, да голям. бъдеш яден? Как да го бана? По тебе. Как да го ям? Според тебе, какво е чувство да бъдеш изсяден? Как се усеща? Велико. Ето, опитай му. Опитай му. А това го облиза. Не. Наистина го хапа, пък е така. Ето още. Няма да търсим хора. Моля, така че да се заразиш. Не, мам се. Давай да търсим хора и да казвам, че са иллюминати. Добре, ари, още така. Кой бе? Нека да търся някакви такива промени, защото или ще ни обижат, или ще се стиснат. От тук е! Ти, от тук! Ти! Искам да докажем, че си иллюминат. Грешка! Иллюминат си ти! И този! Искаш ли да кажем, че ти си иллюминат? Той е престъпник от банда! От банда хулигани! Да, това е банда хулигани!
Как се Ундре. камерата на стол? Може би не. Аз не мога. Аз нямам такава функция. Ара, търси. Ясно, аз ще се опита. Камерата имам така. Много готвим, че няма правителство позициониране в училище. Ще ли, че щяха да вземат бългове, да реч. Знаеш, що не си има бългове в къщата, ня? Защото не е една от някъде. Брат, ти гледай видеото на Ивелин Тоспич. Някакъв от един час си показва техните стаи, имат 235 стаи най-малко. То постоянно влизаш и някакъв. Аз ще спра с този Ивелин Тоспич, иска да го интервюирам. Кристиан. Така, ето този би ще се съгласи най-накрая да докаже, че е имена. Името му е Кристиан. Кристиан има 8 букви. Как ще е фамилията? Димитров. Димитров има 8 букви. 8 минус 8 е 0. 0 плюс 1, защото той има едно лице, едно. Едно око! Я ми дъс телефон да не. Това нещо има едно око. Точно така, трябва да правим една лука. Да. И ние двамата ще дам. Добре. Ей, следващото медицина се! Сега не знам, че се стесна. Почекай, спирам камерата, те се съгласи, като пуша камерата в апарат, нали? Хина YouTube! Локни, бе! Хина YouTube кажа! Ще ви снима аз за си. Кажи здрасти. Чао! Баси! Готиното здрасти, човек. Направо ще умра от това здрасти. Я пак кажи здрасти. Чао! Я пак кажи чао. Чао! Директор е много интересен. Жалко, че е интересен. Не! Трябва един супер мега дуперски спид. Ето тук съм аз. Трябва да го прескоча. Ето това са. Пази се да го прескоча. И сега ще се опитам да го прескоча. Много е сега. Ми запа много трудно. Чао! Ай, хората да гледат малко скетч. Ай, не. Ай, да. Ай, мама, стъпти, аре, шипе. Ела за телефон. Ай, стъпти камера. Не. Това е много! Мото сме да стъпи камера. Кажете ли не е казал, че е негър, ба? Кажете му. Илюминат. Кажете му негър. Илюминат. Кажете му негър. Потвърдено. Кажи му, че е негър. За YouTube снимам. Кажи му, че е бат нига. Кажи му, че е бат нига. Не, той е илюминат. Не е така. Снимаш ясно лице.